Бързо трябва да отговаряш. С кой актьор ти е било най-трудно да си партнираш на снимачен ден? Помогни ми, аз съм ти ги казвал. Аз нямам тайни. Може би с Мариан Вълев. Мариан Вълев? Въпреки, че си лафи много готино, но с него ми е било най-трудно. Но с него ми е било най-трудно. Добре. Яна, уволнявала ли си някой на снимачното поле? Не. И ако да, кой? Не. Не, добре. Алек, кой мислиш, че е най-талантливият БГ актьор? Мъж или жена? Който и да е. Мъж, айде мъж. Най-талантливия. Най-талантливият БГ Айде актьор. бе, без да мислиш. Стоян Дойчев. Стоян Дойчев, жена? Освен Яна, която наистина се възхищавам съпруга като актриса, Мария Кавраджикова. Браво, добре. Яна, кой мислиш, че е най-голямото дърво в БГ актьорското пространство? Ого. Голямо дърво, БГ. О, има. И ще го гледа. А? И ще го гледа това дърво. Ох, което да. и да е. Не знам. Има. Чакай малко, чакай. Най-голямото дърво в БГ пространството. Български актьор, жена, мъж. Това е много гаден въпрос. Да, ти това защо, трябваше да бе? ядеш или казваш, ама тук казваш. Не, само казваш. ще кажа. Верно ли? Аз имам и, ако обичаш люто, ще ти донеса Каролина Рипър и може да прескочи този въпрос. Какво? Не, кажи човек. Каролина Рипър ще ходим в болница. Добре, чакайте малко сега. Защо ме разсейвате, бе? Много сте... Чакай една водичка. Не, аз имам водичка, имам. Най-голямото дърво. Да, бе, аз нямам такъв въпрос към мен. Аз Не, всички ги бе, харесвам. кой съм ти казвал, че е дърво? Румен Радев. А той е президента. Обърках си. Съжалявам. По-лесно е за политици. Там може да се изреждаш. Еми, не знам сега така, като ми кажеш. Добре, можеш въпроса. Абе, Янчи, какво ли мисли? Сега ще питам Не, и Янчи заеби, специално. Най-безопасно е да кажеш някой близък приятел. Повярвай ми. Казва, че Стоян Дойчев. Еми, доскоро се целува. Не, бе, Алек любими актьор. Алек, кой е Само той ще ми прости, нали? Защото знае, че не го мисля. Напротив, защото Стояне, си не знае, го защото мисля! си знае, че е Нарочно дърво. го казах, за да не ям лют пипер. Не е лют пипер, люта чушка. Люта чушка. И Стояна, такова, това е Пиперка, топ три, пиперка, нали? между другото. Ми някъде там, Да. не сега измислите тя някакво пиперка. още по. Значи чушка. Яна, ако да кажем в следващия ти филм, който режисираш или се сценариш, общо взето следващия филм, който правиш, ти трябваше някой ютубър за главна роля, кой би взела? Ивайло. Ивайло кой? От Айде БГ. Добре да, ами Все пак той ми е колега, нали? да кажем, че ти трябва ютубър, ама който е с очила. Примерно. Ами, това момче, как се каже? Wiki БГ? Ако ти трябваше ютубър, който е, нали, с очила и името му, да кажем, започва с буквата С. Светът на Ванката. Това дори не е име и той не е Ванката, ами е и Димитър. Худе, както и да е. Както и да е. Ма изнервяш се обаче. Ме изнервям се, защото Що? кога ще ме вземеш някой във филм, защото и други режисьори Напират ли? и други режисьори имат интерес вече. Аз няма да... Сега само искам нещо друго да ти кажа. Аз няма да те взема във филм. Къде? Ние с теб ще направим Аз ще направим филм. за теб. За мен. Това ще е най-голямата газария. Не просто те взема в някакъв филм, просто да те взема. Просто правим филм. Да съм екшен герой, да играя, Ще не да направим играя екшен себе филм, си. бе, Слави, няма Всеки може да проблем. играе себе си. Мислиш ли? Да. Ами, Как? не знам. Аз мисля, че не всеки може да играе себе си.